Здравейте всички, това е третия епизод от кариерата ми с Байер Мюнхен. В предишните два може да видите какви трансфери извършихме и приятелския матч срещу Съндърланд. Сега продължаваме с трансферите, но всъщност искам да се откажа от Зума, защото ми дойдоха по-добри идеи. Да пробваме малко така по-големи цели. Да видим как стоят нещата с Марко Ройс. Дали ще е съгласен на 15 милиона и Шакири? Не ми се вярва това. Това са изключително малко. Ако не мога да направя следното, да продам Шакири и с парите да си купя Ройс. Искам да пробвам новия вратар. Единствената причина Мануел Нойер да остане резерва. Оп, и Еден Азар. Ще симулейт на този матч, просто защото е приятелски. Надявам се да има добър резултат. Сега това е просто един приятелски матч. Бербатов резерва, не се и очудвам. Мюлер от Дуспа. Азарето. Дебютния му матч. Добре, то картон с Боатенг. Малко фейлва, но пък и суха мрежа за новия вратар. Ще го развием, защото е много млад. Сега... Добре. Сега вече, ако не искаш, ще пробвам с друго. На 17 години е сега, нека се развива, няма да го държа пресове, че знам, че няма да го пускам. Така, първо да направя следните промени. Мисля, че всичко друго е добре. Ще дам шанс на Лангерак, колкото толкова. Сега ще изиграя един матч,
този срещу Борусия Дортмунд, който е за супер купата. Най-вероятно така ще приключи трети епизод, но ви уверявам, че няма да се забави и четвъртия, който ще продължим на практика, ще видим дали може да дали ще привлечем Марко Ройс или пак някой друг. Аре по-бързо да свърша това скапано упражнение. Охо, още 8 опита. Най-сетне. Добре. Надявам се... ето сега вече ще мога да проверя новия вратар, защото един симулейт матч на практика не е нищо. Същото важи за Азар. Надявам се сега да вкара... да вземем купата пък. Кой ще вкара? Няма кой знае какво значение. Робен е много борбено момче и... Това беше добро спасяване обаче. Шанс... мой, това е добре. Което ми напомня сега, като видях вратаря, че той се изправя срещу бившия си тимен. Това във втория матч. Какво доверие му е гласувано. Ето го паса за Мюлер. И отново Вайденфелер спасява. Удар на Швайнштайгер. Винаги съм искал да вкарам някой хубав гол така. Борусия Дортмунд на тази FIFA се изключи много така борбен отбор. Нищо чудно да ме бият. Борусията си е звяр. Аз знам, защото съм играл кариера с Борусия Дортмунд. Добре, че е мое. Реших да дам почивка на Филип Лам, тъй като той е твърд титуляр абсолютно всеки матч. Тук се получи добре, да имаше и на кой да центрирам, страхотно. И...
Браво на вратаря им. Поне на 25-та минута той най-много се отличи. Ето, та не излезна. Тук мога да наблюдавам формата на футболисти, които съм си набелязал, като Ройс и Хумелс. Изобщо, ако някой ми хареса, то пас вече, ако беше минал. Искам Тиаго да заиграе така, както би трябвало да играе всеки един. Тук по принцип не вярвам много на формата, която пише. Защото в крайна сметка си зависи как играеш. Примерно не да ми пише, че Рафини е в лоша форма или нещо такова, пък аз да влезна и да му направя Man of the Match и опа, excellent. Ама сега Бенатия и Тиаго, двамата. И с Левандовски отново няма какво да правя. Страхотно центриране тук на Азар. Тук по Имобиле е сам. Ето за това ви говоря. Бенатия. Интересен матч се получава. Дай Боже да не се стига до удар за тях. Не осъзнах когато свърши първото по време, но 0-0. Ако, тъй като това е финал, всеки един равен резултат ще доведе до продължение и до спи. Лично аз се надявам да си ги бия още сега. Добре, че тъчете за нас поне. Тук през Алаба стават повечето грешки, не знам защо всъщност той много разчитам на него. Не негови грешки, просто в тази зона. Азар обаче много ме дразни с този номер, трябва да го смена. А удар ли е мал? Няма огромен резултат от тези пробиви на Робен.
И с Левандовски отново нямам какво да правя. О! Това беше най-чистото положение. Много ми хареса тази атака с участието на Азар. Левандовски му дай на крак направо за изстрел, е много опасен, но когато трябва сам да си изработва атаките вече е пас. Този път не стана. Ето тук става една много честа грешка. Не знам вече на няколко пъти ето в тази зона, където в момента е Азар. И отнемам и в повечето случаи са по двама или трима футболиста. И така мога да си направя атаката. Много съжалявам, че не поведох в резултата. Едва ли не платих грешката на Борусия. Швайнштайгер изключително ми е полезен в центъра, наистина. Той е този човек, който се възползва от всяка една грешка. Сега Левандовски е по-бърз. Удар на Левандовски, това е гол. Единственото, което искам от Робърт Левандовски е да бележи. Тук надбяга Хумелс. Има ли защитници пред него? Той просто едва ли не трябва да подаде. Но така, когато има празно пространство, е много опасно. 72 минута ще направя някоя смяна. Мисля, че толкова от Азар Рибари ще ми е много полезен и Шакири също. Да раздвижа малко зоните. Така. Шакири ще започне като крило. Дам последен шанс на Робен. Съжалявам. Добре се свърши индивидуалната работа. Робен по крилото. Реакцията му, това, че го изкарвам. Азар също свърши работата си, няма спор. Но искам да видя Рибари, неговата скорост ще ми е полезна, при условие, че футболистите на Борусия са изморени. Борусия и Дортмунд нямат и на идея как да сформират една свестна атака. Имобиле напуска и Рамос, ако не се лъжа, ще влезе. Какво чудваш? Да, Рамос. И Обамеянг ще замени Блашиковски. Рисковано е да я плавам.
какво па сега? Шмезер просто няма сила да мръдне повече. Центриране на Рафиня. Не на тоя. Исках да ям нагоре. Добре, това беше мисклик, както и да е. Поне печеля малко време. То ми заби така, бе. Браво, вратаря. Отличен 6 до момента на вратаря. Браво и на Хумелс. На това аз му викам удар. Честно казано няма си не представя удар ли беше или центриране. И гол. Ето така е най-гадно наистина. 90-та минута Михтарян. Точно когато вече бях настроен да се радвам и пак всичко по трудния начин. Мама ти. Крайна сметка явно ще се наложи да си направи другите смени. Яд ме за това, което се случи. Но пък става интересен матч. Той е удар вече. Исках просто да видя как ще завърши, но браво на защитниците на Борусия Дортмунд. Имам чувство, че този матч, ако продължи още, няма да свърши добре за мен, затова дай да решавам всичко сега. Добре, измислено. Добре, разбирам, че са Ривери е бърз, ама не е чак Юсин Болт къв беше то пас. И просто
си нямате на представа колко загуба на време е това продължение. Вече може ли да съм спечелил, да съм си осъществил важните трансфери. И сега определено всичко след този матч ще бъде оставено за следващия епизод. Надявам се поне да спечеля. Че да загуба. Честно казвам, не знам какво ще стане, ама ако загуба, некой ще го отнесе. И Левандовски той да имаше сила поне за още един спринт, като мисля, че с това вече аз бех до тук. Определено ми трябва някой бърз футболист. Аре, някой проклет пас да мине вече. Шакири номиниран за златна резерва заради това, което направи срещу Съндърланд. И в крайна сметка, какво Филип Лам пак се измори. Амара поне оня да се кефи, че играе. Рафини обаче между другото не играе зле. Не за сега. Не, просто няма кой да завърши тази атака. Ето виждате, паса го има. Левандовски сигурно от този матч 20 паса съм дал към него. Да ще само още веднъж. То вече... И явно всичко ще се решава с Дуспи. Не искам дори да си го представям. Има малко по-голямо превъзходство при Дуспите. Но пак да беше и Робен тука. Или пак Азар. Ай, фото стане сега. Поне драмата е пълна. Има само един малък проблем. Не погледнах с кое копче. Вратаря се хвърля. Абсолютно си нямам и идея с кое копче вратаря се хвърля.
Добре, какво се случва са? Ева. Не. И на вратара ще да му е по-лесно, ако се фърга. Често ви казвам, не заслужавах тази купа. Но... това е просто... това е просто предмет. В крайна сметка... драмата е пълна тук. Това беше всичко от третия епизод. Много съжалявам, че така се получи този матч. В следващия епизод ще може да видите новите трансфери. Надявам се да има такива. Ще се постарая да видя как да се хвърлям с вратаря. И най-вероятно ще може да наблюдавате още един матч. Довиждане за сега.